Неравности и дупки по пътя на индустриалната зона в Девня. Инфраструктурата не е ремонтирана от години, а по нея годишно минават над 240 000 тежкотоварни камиони, тъй като в района са разположени едни от най-големите предприятия в България. В зоната се намира и пристанище Варна Запад, което има над 6 милиона тона товара годишно. Едва ли в България има друга отсечка, която да е с такъв интензивен трафик. Ако математически ги разделя цифрите, т.е. 241 000 превозни средства годишно. На час, тук вероятно излизат около 660 автомобила. Няма как тази отсечка да не е в това състояние, ако няма ежегодни средства за поддържане на инфраструктурата. А такива община Девня няма. За ремонт на пътя са необходими около 5 милиона лева, пари, които са равни на целия бюджет на Девня. През 2016 година общината кандидатства по програма за отпускане на европейски средства. Две години по-късно получава отказ. Кметът на града няколко пъти води разговори с финансовия министър за предоставяне на държавни пари за рехабилитация. Собствениците на предприятията в зоната също изпращат писмо до ведомството. До момента обаче резултат няма, а с времето все повече стават средствата, които шофьорите и фирмите отделят за ремонт на колите си, след като са минали по проблемната отсечка. Колко време също пътувате по този път? Ами вече 4 години. И все ли е така? Все е така. И с гондоли бяхме, и с какво не бяхме, и се е така. Имало ли е случаи, в които ви се е чупил камиона или някаква част? Как няма да има? Особено той както се пълни. Чупи се ми. Че много аз и ресьор съм късал. Три години пътувам тук, ама чупил съм. И резервар ми е падал. Всяко едно от предприятията има сключени договори с транспортни фирми. Тези транспортни фирми съответно подават към тях сигнали, че и това им допълнително им оскъпява и транспорта за това, че се намира състоянието на пътя в това положение и разбира се, това се отразява и на превозното средство. Сигналите са, да не кажа ежедневни, но месечно не сме минали да ни обсъждаме има ли решение и какво е то. Ремонт на пътя през индустриалната зона в Девня не е правен от 2010 година, а това е един от най-големите промишлени райони у нас.